важно какво е истината в този смисъл. Затова няма фактологията, не е толкова важно. Това, което е важно, за да какво трябва да стане, за да има разказ, за да има последователна връзка, пак семантичното отношение след, преди, поредица между събитията, които са смислени за този, който се връща в собственото си минало и подрежда, организира собствен си ред, каквото си му се случва. Каквото според това, което за него е с най-голямото значение и важно. Значи, миналото винаги е част от един разказ, който ние правим за себе си, докато осмисляме нашата човешка ситуация. Това е така на по-логическо ниво. Един въпрос малко по-философска ориентация, тъй като много важна част книгата е посветена на феноменологичната традиция. Цитираш много Хусерл, какво помогна тази традиция да изясниш тезата си за автобиографичната памет? Защото Хусърл има една стъпаловидна концепция за паметта, т.е. има идеята е в това изследване да се проверят какви са необходимите и достатъчни условия човек да има автобиографичната памет, т.е. на интенционални човешки действия. И феноменология, тъй като това е наука, която описва съзнание и състояние на съзнанието, е тази област, която описва тези неща. Тоест, това е феноменологията, знаете, с проявено за съзнание и разбира се и с само съзнание. И не може да имаме спомени, памет, автобиографичната памет, без да предполагам, че има нещо като някакво чувство за себе си. Тоест, аз, който притежава тези спомени. Това е предпоставката. Това е едната част от феноменологията. Другата, че има ние възстановяваме отново нещо, което вече е било преживяно. Тоест, ние се връщаме назад, погледа ни се връща назад и го гледа. Това пак е феноменологично, защото се работи много с понятие възприятие. И това е една степен. И вече втората степен е рефлексивна, когато човек реидентифицира това, това събитие, което видях. Тази санта е тази, който всъщност майка ми носеше, когато бях в дали наистина е същата санта, няма значение, но аз я реидентифицирам как. Така че всичко това са моменти, които се анализират, да казвам, ранната феноменология, като дескриптивна психология на Хусърл. Не е по-така идеалистическия завой, където се загубят в пикето. Не се занимавам с това. Да. И, значи, една тема си цитирала доста предизвикателно за всички философи, поне от Августин насам. Това е темата за времето. Знаем, нали, Августин казва, като не ме питат какво е, знам, но питат ли ме, казва, че е нещо. Ти като че ли пак си се попитала какво е времето и си дала вариант за това как ни живеем времето в основа на автобиографичната памет. Аз лично трябва да кажа, че това беше частта, която най-ми беше интересна. Как с по-прости думи ви направя тази връзка между автобиографична памет и усещането за времето? Най-простото е, че тук говорим за субективното време, т.е. за времето, което човек преживява. Не говорим за времето на физика. Значи това трябва да се каже самото. Няма тук нито става дума пак за реално време, става дума за един конструкт, една компилация от щом говорим за минало, значи трябва да има усещане за време и граматически, и психологически. Защото аз отричам презентизма. Аз поддържам една теория, така на английски, за tense theory of time, т.е. когато се забравява с времената, т.е. глаголни времена, граматически времена, което всъщност рефлектират и какво става в психиката ни. Т.е. това и т.е. че има в сегашното време винаги има един малко остатък от току-що преживяното и една процента към това, което току-що се става. И естествено, че автобиографичната памет, щом е памет, значи се отнася за миналото. И то за едно особен начин отношение към миналото, т.е. човек в сегашното време се връща назад към това,
кое се движим. Щом се връща назад, значи предполага трябва да има някакво сетиво усещане за минало, т.е. за време в този смисъл. Това е най-кратко казано. Надявам се, ясно. Благодаря ти. Аз мисля, че вече така достатъчно закачки изслушахме за всеки вид читател от тази книга. Затова Много ти благодаря. Просто искам само две думи да благодаря на всички вас, че дойдохте тук. Страшно много се радвам да ви видя всичките и това за мен е голям празник. Това ще бъде една част от моята работа, вие всички са там. Аз ще кажа няколко неща, съвсем кратко, които съм си ги нахвърлял, за да не се разбягвам и да не става много дълго изказване. Имаме работа с философска книга. Естествено е, човек, когато има работа с философска книга и е страни от философията, някак си да стига и до въпроса, защо изобщо се пишат философски книги, какво казват те и за какво изобщо служи философията и за какво е добра тя. Тук, като зададете подобен въпрос, за философската традиция може да намерите безброй отговори. В всеки случай обаче аз смятам, че три отговора от гледна точка на съвременната ситуация на философията биха били приемливи за всички. Първото е, философията служи за да формулира прецизно въпроси, философията служи за да изяснява добре понятие и философията служи за да формира хипотези относно непознатото или малко познато. Ако е така, то работата, с която сега се срещаме, книгата на Рита Касалова е добра философия в най-буквалния смисъл на тази дума. В нейния труд са формулирани съществени въпроси и то по прецизен начин относно паметта. В нейния труд са изяснени комплекси от понятия и то понякога сложни и заплетени комплекси от понятия, с които теоретично се изяснява природата и функциите на паметта, и в нейния труд, освен това, се разглеждат два модела на мислене за паметта, които са създадени в философията през последните 100-150 години, които модели обаче сега в наши дни намират достатъчно добри потвърждения от страна на емпиричната наука. Става дума за епистемологичен модел на паметта, на него е посветена първата